Аз съм Гогата и в това видео ще играя нова игра, а именно Зуба. Вие ще прецените дали тази игра ще остане в канала, но преди да прецените това важно решение, ще поразцъкам една битка, за да може да се ориентирате. Както виждате, вече съм се кръстил Гогата, трета лига съм и съм 521 купи, а човечето ми е Орангутан. Имам и второ, което е кенгуру с мини кенгурче, което е Моли, а Орангутана е Брус. Сега ще изиграем една игра с кенгурто. И както виждате, тези боксове тук са ми наредени, защото тези боксове могат да ви се паднат различни специалности на вашия герой, апдейти, пари. И от този бокс ви се пада ново геройче. Аз много искам да ми се падне жирафа, защото той може да взима едно много готино оръжие, но какво е то, ще разберете освен до края на видеото. Ние все пак започваме битката. И сега вие ще се ориентирате дали тази игра ви кефи и дали тя ще остане в канала. Ще се реши по ваша преценка, така че споделете в коментарите. Тук има емотиконки на знаменце, на ядосано и на смешно. Обаче костенурката е до мен, затова ще отида в съседната къща. В момента има 35 героя на мапа, както видят има хамелеони, орангутани, костенурки и жирафи. Дори лисици. И сега е време малко да ви разкажа всъщност какво трябва да правите в тази игра. В тази игра всяко човече си има свой, как да го кажа, супер. И сега ще ви покажа супер на моето кенгуру. Ето го. Доста дълъг скок, който всъщност се зарежда доста бързо, което всъщност е изненадващо. На мен тази игра, честно казвам, ми прилича на Brawl Stars, но споделете вашето мнение в коментарите. И както видяхте сега, това мини кенгуру се опита да ми даде копия и даже успя да ми го даде. Тези гардове всъщност са полицаи, които се опитат да ви попречат да оживеете за по-дълго време. Прескачаме и взимаме тези гранати. А нашето мини кенгурче или моето детенце ме следва и то може да ви дава оръжие. За сега съм взел една звезда. В началото на играта самата игра ви предлага да си изберете начален герой. Предлагат ви кенгурто, орангутана или лисицата. И вие трябва да си изберете кое геройче да бъдете. Само едно може да си изберете, разбира се. Значи, преди да кажете, споделете в коментарите кое геройче. Сега тук този ни убийства с лъка. Кое геройче, защото мога да ви кажа, че лисицата може да взима лъковете, а тези лъкове не всяко геройче може да ги взима. Орангута не може да взима тези лъкове, но за сметка на това по-скоро не стар пауър, а пауъра му е доста готин. Скача като Ел Примо, но малко по-надалеч. Така да го кажем. Сега ще се опитам да отида в някое по-далечно местенце като там. А тук има и Legendary Guard, който всъщност е доста силен. Има всичко на злато. Златна помпа, златно копие и златна граната, но надяваме се да не се срещнем. Изчакваме да ни пуснем. Ето ги емотиконките на знамеце, на ядосано и на смешно се. След тази игра обаче видео ще приключи, защото тук игрите са малко по-дълги. Но все пак играта ми ще е готина, прилича на Brawl Stars, но просто някакси е по-детска. За някой може да е по-забавна, за други не. Но според мен си е готина. Сега тук взимаме тази граната и тръгваме на път. Кенгурто скача и това тук е пустинята. Тук ви отбелязва колко кило имате и колко купи губите. За сега губа 2 купи, но все пак сега е началото на играта. Все пак е нормално. А с тези звезди отключвате боксове. Нещо като Rush Wars, трябва да съберете 5 звезди. А ние вече имаме златно копие и ще се опитаме да убием костенурката, но тя избяга. Обаче вече имаме една звезда, която е супер. Но няма да даде бог, защото просто инвентара ни е пълен. И за това просто няма как. Обаче все пак лисицата умря.
през тези храсти се вижда точно като в Brawl Stars. Но аз винаги проверявам, тук има и специалности на самите герои да се превръщат в такива буренца, затова този ще го проверя. Това е просто обикновено буре, но иначе може да бъде човек. За сега сме плюс една звезда, а нашето кенгуру се опитва да избяга. Доста бързичко, защото все пак това е пауър. Сега няма да влизаме в директен бой, но все пак това ще си го вземем. Но за сметка на това пък, орангутана ни убива. Тук обаче може да си направите клан, чак когато станете пета лига, а пета лига е... Ще ви покажа сега. Малко е бавничка, но все пак е готина. Сега аз тук ще взема 30 топарички. Обаче вижте къде все пак е трета лига. По-скоро пета лига е чак тук. На 1200 звезди вие може да си направите чак тогава клан, в който да виждат, да влизат приятели и познати. А 1200 звезди са доста, повярвайте ми. Но все пак за една соло. Виктори ви дава 50 звезди, така че не е чак толкова трудно. Но до сега не съм чак толкова голям про. Общото това за тази игра. Вече знаете. Споделете в коментарите, искате ли тя да остане в канала и дали ви кефи. Споделете видеото в социалните мрежи, като Viber и Messenger. Ударете лайк и се абонирайте с камбанката, да не изпуснете някой от следващите видеа. Чао от мен!